Сото в поле, то глас, съвсем стогали. Това са мисли записани с вокали. Чувам ги зриви, сега влиза да записва я бали. То в поле, то глас, съвсем стогали. Това са мисли записани с вокали. Чувам ги зриви, сега влиза да записва я бали. Тигъра спокойно си гадял и си спал в тях, а в хладилника с бели буци, бял прах. Всички ти въчух, мали са спре. Ела ти бе, влез ти бе, нямам гран страх. Защото съдбата ми е в едната ръка, ама трябва в другата. Свърших и на фейса, мерси за услугата. Влизам пак, бургаската е групата. Не дей да ма питаш с кой съм по дела. Криминална е групата. Имам три апарта, три парника. Цяло стая слампи и чакам да дойде надника. Искам всяко свежо пуси да клачи в ритъм задника. Тя е бед бич, ма в лицето е лакоста. Пуска се за къса монстра, схема проста. Тепи твои тия верки, шива на остре. Ще стана монстра, шива разкости. Вършим работа и да замина. Точно на тези дед вярваш, точно те да прибар. Шматки ти хейтват, ма изостат. То фоле, то глас, съвсем стогали. Това са мисли записани с вокали. Чувам ги зриви, сега влиза да записва я бали. То фоле, то глас, съвсем стогали. Това са мисли записани с вокали. Чувам ги зриви, сега влиза да записва я бали. Бай, ушка ли папас, деди?